Здравейте! Започваме поредния обзор на политическата седмица от Брюксел. Но първо нека да ви поканя на 30-ти понеделник, каня ви от 10 часа, да обсъдим трансатлантическото споразумение. Големият договор търговски между Европа и САЩ, който е в центъра на вниманието от доста месеци. Разбирам, че и в България, в българския парламент, имало дебат как да се дебатира. Аз лично предлагам на всички най-добрата форма, която е в Европейския парламент в момента тече, отделните комисии на парламента да се произнесат преди нещата да влязат евентуално в пленарна зала, а за да може да се натрупа повече експертиза. Но аз ви каня в София в 10 часа на Раковска 124, това е Думът на Европа, да обсъдим всичко това за първи път, може би, в такъв по-голям формат на спокойствие. Разбира се, ще бъде само едно начало. В никакъв случай не можем да изчерпим темата, дори и с няколко такива форума. Втората тема, продължение от миналата седмица, за Гърция. Изглежда е ред на седмица на смиреността и конструктивността. В момента всички очакват позитивно развитие, сключване на поредно споразумение, пореден транш, спасителен за Гърция, замяна на списък от реформи. Нещо, което гръцкото правителство обеща да направи и всеки момент очакваме да видим тези реформи, срещу които ще се получи, така да се каже, новата порция доверие към гръцкото правителство, независимо от по-резките думи, изказани през предишните седмици. За Украина ново доказателство за солидарността на Европейския съюз. Гласуван беше вчера заем от 1 милиард и 800 хиляди. Категорично доказателство, повтарям, за солидарността на Европа и за необратимостта на европейския път на Украина. И сега директно отиваме пак на една тема, свързана с Украина, но по малко по-различен начин. Често пъти Косово се е използвал като символ от руската пропаганда за нечестното отношение на Европа и двойните стандарти спрямо неприемането на анексията на Крим. Вчера беше исторически ден, независимо, че не отекна така категорично по всички медии. Вчера, сряда, за първи път, представител на сръбското правителство посети Прищина по покана на косовското правителство. До сега сръбски политици са посещавали само районите населени от сърби. Но сега Ивица Дачич, външния министър на Сърбия, отиде на гости на Хашим Тачи, външния министър на Косово. Каква е темата обаче? Темата е обща европейска инфраструктура от магистрали и железопътни линии, която трябва да бъде осъществена, разбира се, под егидата на Европейския съюз. На срещата са присъствали и представители на Албания, Черна гора, Македония, Босна и Херцеговина. Това е Европейския съюз в най-чистия му вид. Европейския съюз, който ще премахне границите в такава степен, че след време ще се чудим за какво са били всички тези страсти, всички тези кръвопролития на Балканите в края на 20 век. Но за да можем да видим всичко това, трябва да бъдем здрави и живи. Затова ви пожелавам здраве и до нови срещи!